Здравей! Казвам се Виктория Лавренюк и съм и Instagram ментор и йога преподавател. И в този канал разказвам как да превърнем Instagram в основната ни работа и източник на редовни стабилни доходи. И в това видео ще споделя начин на популяризиране на твоя Instagram, който не си пробвала със сигурност. И просто искам да кажа, че няма как да имаме клиенти, няма как да имаме редовни продажби без популяризиране. Това е много важна стъпка, за да превърнем Instagram в работа ни. Това е основната тема на този канал. И какъв е начинът, какъв е способ на популяризиране? Това е реклама при блогъри. Да, всички знаем, че можем да рекламираме, нали, че блогъри рекламират някакви брандове с дрехи, с козметика, с парфюми, хотели и каквото си искаш. Но никога не сме пробвали да поръчваме реклама при блогъри, ако развиваме личния си бранд в Instagram. Тоест, по такъв начин блогъри, експерти, аз и вие, можем също да привличаме целевата ни аудитория благодарение на блогъри. Тоест, да не плащаме на Instagram, да плащаме на блогъри, които имат своята аудитория активна, потенциално целевата ни аудитория, която може да закупи при нас, и да избираме този начин на популяризиране. Тоест, идеята е същата, само че не продаваме нещо физическо, продукт. Ние продаваме консултации или образователни продукти, или своите услуги, нали, създаване на сайт, на дизайн и така нататък. Тоест, защо е важно? Да, вече казах защо е важно да популяризираме акаунта си, за да имаме редовни нови клиенти на своите услуги или продукти. Какво е важно, когато искаме да поръчаме реклама при един блогър, който има повече последователи от нас? Първото нещо, да намериш блогър, който потенциално има целевата ти аудитория. Тоест, например, аз ако знам, че продавам курс по Instagram, мога да намеря някакъв блогър, който има 1000-2000 плюс последователи в Instagram и, например, който води лайфстайл блог и разказва за косметика. Тоест, аз разбирам, че целевата ми аудитория предимно са жените. Жените, които искат да, нали, студенти или в майчинство, или хора, които вече предлагат услугите си, но искат да имат повече продажби. И т.е. човек, който води лайфстайл блог, потенциално има женска аудитория, на която ще им е интересно това, което споделям аз в Instagram за маркетинг. И второто нещо, да питаш блогър за статистиката на акаунта. Тоест, ако искаш да поръчаш реклама в сторита, питаш статистиката в сторита. А ако искаш реклама в постове или в рилсове, разбира се, питаш статистика съответна. И разбира се, също така, можем да питаме блогър за статистиката на аудитория, колко процента са жените, мъжете. И да, и възраст също може би е важно. И третото нещо, да питаш блогър за отзиви и резултати от предишните реклами, ако той вече правил реклами такива за личните блогове, нали, експертни блогове или блогове за фрилансъри. Или дори ако не е пробвал, нали, да прави реклама за хора, не за брандове, питай статистиката, питай резултати и отзиви от реклама, която по принцип правил блогър до сега. И в моя курс, който стартира на 4 септември, YouBrand 1.0, първи поток, споделям как да подготвим профила към реклама. Тоест, когато човек влиза в нашия профил за първи път, как да монетизираме този трафик. Да, не просто така да си закупим реклама, да инвестираме пари и след това да нямаме никакъв резултат. Но обучението YouBrand не е само за популяризиране. Говорим първата седмица за мислене и по принцип тази тема е много важна и я повдигаме през цялото обучение, 4 седмици. Първата седмица говорим на това как да създаваме състояние, в което имаме енергия и идеи за контент и продажби и услуги. Също така говорим как да работим с страхове и притеснения от сорта
Няма да съм интересна на други хора, страх ми е да започна да водя блог, страх ми е да продавам услугите, няма мотивация и така нататък. Всичко това ще е в първи модул. Втори модул ще говорим за маркетингова база. Това нещо, без което не е възможно да имаме резултат. Там ще говорим за личен бранд, какво е това, как да го създадем в Instagram. Втората тема ще е във втория модул целевата аудитория, анализ на целевата аудитория и как да продаваме това, което искат да получат целевите ни клиенти. Да. И третия модул ще е за контент. Как да създаваме сторита и различни формати на контент в Instagram, как да имаме идеи, как да е визуално приятен този контент и добре структуриран, логически и последователно. Да, ще говорим за сторителинг. И разбира се, вече четвъртата тема, четвъртия модул ще е за популяризиране, таргетирана реклама, реклама при блогъри и рилсове. Така че долу под това видео ще има линк към сайта, където имате цялата информация за курс и разбира се линк към Инстаграма ми, където можеш да ми напишеш на лично, ако имаш някакви въпроси или ако искаш да видиш резултати и отзиви от клиенти, които работеха с мен преди. Благодаря, че си била с мен и до скоро!